И така, твой ден продължава, уважаеми зрители, с Георги Марчев от FactCheck.bg. Фалшива новина, че Чехия отказва да приеме еврото. С тази тема се захващаме този път. Здравей, добре дошъл. Здравей, Лора. Да, то не е само тя, а има и така разпространение за Румъния, но първо за Чехия. Разпространява се цитат, в който, освен че така, той е изфабрикуван, в него съобщението е как Чехия няма да приеме еврото, защото ако го приеме, ще стане бедна като България. Тоест на две нива. Едновременно, че самата Чехия на така високопоставен политик съобщава, че няма да приемат еврото, и от друга така вмъкване на България в цялата тази история. Това е така изпитан начин да жегнеш хората в социалните мрежи, като сложиш нещо, което да ги, така, да ги накара да се чувстват кофти. В случая бедни като България. Цялата тая история... Ти не дай да гледаш на тъм, аз гледам, за да се ориентирам по слайдовете, да. Цитата е една картинка, да, която е всъщност скриншот. Този скриншот е от 2019-та, от едни сайтове, които и друг път сме разказвали за тях, обичат да разпространяват напълно измислени цитати или така наречените изфабрикувани цитати. Тоест не е нещо, което да е ново, просто рециклиране му казваме ние, тоест повтаряне на някакво старо съобщение, в случая това. Нашата проверка показа, че нито настоящия премиер, нито предходния премиер, защото 2019 е Андрей Бабиш, в техните изказвания, съобщения, позиции няма такова нещо. Сега, другата история е с Румъния. Там пък загадъчно се разпространяваше статус, пост във Фейсбук основно, с тия картинки, нали, сещате, да, отзаде фон и отпред текст. Това, което виждаме в момента, само да върнеш, Румъния отказала да приема еврото за парична единица. Да, Румъния отказва да приема без нищо. Само това. И доста споделено, доста разпространявано. Това е от тези фастфуд. Да. Бързо шерващи, жегващи, защото ако бърза ти консумация. Бърза Четеш, консумация. Четеш, шерваш, без да се замислиш. Без да се замисляш, без да разсъждаваш всъщност кой го казва, къде го казва, защо източник, го казва. Източник, няма нищо. Източник, но пък са много ефективни, защото са кратки, като слогани на някаква корпорация, на някаква марка. Бързо ти хващат вниманието, особено ако ти смяташ, че еврото не трябва да бъде. Да, смея се, защото са същото като тези бомбастични журналисти. Всички заглавия по различни сайтове. Четем заглавията, хващаме се за темата и вече като се зачетеш в дописката конкретната, всъщност заглавието много не кореспондира с линията, сюжетната линия, която се разиграва. Или изобщо няма текст, напоследък има сайтове. Чувам напоследък изследователи много говорят за сайтове гъби и това от факт, че още преди няколко години работихме по тази тема, включително и нашия главен редактор Алица Ковачева. Да, те правят заглавия, само че в случая не е в някакъв сайт, който просто има заглавие, отдолу понякога дори няма текст. Може да има колаж, снимка, някаква визуализация, но без текст. А тук е в социалните мрежи, директно вътре. И в това съобщение, което те казват, няма нищо вярно. Пак да повторим, Румъния ще влезе в еврото, след като там изпълни всички условия, както и България. И последната тема, която отново разбуни духовите, развълнува всички и така отново, дето се казва, факт, че бяхме леко критикувани, но фактите са факти. Сега на някой може да не му харесва, на друг може да му харесва. Има различни страни в историята, в случая вече се вижда на екраните за
правата на LGBTQ+, и всички други общности, които са маргинализирани. В случая говорим за половата идентичност. Това е тема, знаеш, и тук, и в Европа като цяло, и в САЩ, и защото целият свят е доста дискусионна. Винаги ражда крайни мнения, разпространяват се изключително бързо, лесно. В случая множество и сайтове, и статус, и сайтове, и хора с статуси разпространяваха твърдението, че Света на Европа едва ли не иска, задължава почти, направо даже на някои места си пише, че задължава България, да позволи децата да могат да пожелаят да сменят пола си. Прощавайте ме, ако не го казвам точно както е твърдението, но в общия смисъл е това. В България, както знаем, няма как да стане това поради множество причини. Плюс няма как изобщо в българското законодателство се така приеме от нещо предложено от Съвета на Европа. В нашия материал, писан от Елена Фурнаджиева, хората могат да погледнат изобщо коя институция, защото вътре в самите материали са объркани коя институция, какво е приела, кога го е приела, как го е приела. Най-общо казано, това е пореден документ, който се опитва да даде равенство в половата идентичност. Благодаря ти много за това гостуване и за тази информация. Надявам се да сме опитали и да ни се е получило да развенчаем поредната доза фалшиви новини, да ги отсеем от фактите. Благодаря ти още веднъж, Георги Марчев, колега журналист, част от FactCheck.bg в студиото на Твоя ден. Това е финала, уважаеми зрители. Хубава и успешна седмица да имате. Стартът днес да е невероятен за всички вас. До утре сутрин, точно в 9, Твоя ден започва и бъдете с нас до 12. А сега останете с програмата на Nova News.